Така, здравейте, днес сме 15 юни, първо казвам доброто на всички, защото са 9 и 10 минути и днес продължаваме с 8-я, ако не се лъжа, епизод на Euro Truck Simulator 2, кариерата във фирма Кейси. Тръгнахме от град Верона, т.е. сега ще ви покажа всичко на мапа, няма да крием. Така, Верона къде е? Верона е... Верона... Верона търсим. Само да кажа, че трябваше мина ето от тук отгоре, но аз реших да мина отдолу, защото си удължавам пътя, а пък за фирмата, нали, ми трябва повече километри и повече път. Верона са... Аз съм за Верона, не съм тръгнал от Верона. От Линц тръгнах, да, от Линц. Аз пък трябва се Верона. Минали сме за сега... Колко сме минали? 200 км, то общо целия ни път, иначе ще да бъде около 500, а на мен само сами остат 500, ама да, нали, трябва километри да се въртат. Имаме щета, 7, и на, 7 на камиона и 3 на ремаркето. Ми да, това е. Карам доста бързо и това сигурно означава, че ще направя щета. Вижте, че малко трудно вече вкарвам камиона в пътя. Което е странно. Отзад, сега ще ви кажа къде. Ей, там на гардероба има кукли, ако ги виждате, ми споко, не са мои. На сестра ми са. Пътят е, що го да е добре. Вчера ходих, както бях казал, изтърся камера и си харесах камера. Камерата е GoPro Hero 4 Session. Тази мъничката черната камера, която е нещо малко. Водоустойчиво до 10 метра под вода и така всичкото му. 8 мегапиксел, не, 12 мегапикселова камера, 3 гигабайта карта, хубава камера е за 420 лева и ще си я взема съвсем скоро и ще има нови влогове с нея. Между другото е тук природата, много ме кефи, ама много ме кефи, смисъл, виждате, видяхте, е тук отгоре, отстрани, просто колко е красиво всичко. Така, хора, продължаваме. Камиона го палим, само си сели малко сука. Така. Да подадем малко обороти и изчезваме. Бях спрязал малко, да отида до туалетната, сега че продължаваме. Така, потегляме. Имаме 215 км до Верона, ли къде беше? Да, до Верона, до фирма Евроакрис. И да, трябва да го закараме на вторник, във вторник. Най-късно съм часа и 21 минути. А то е, че 15 часа и 57 минути. В смисъл ние, както казах, време, закъснения, щети, кива не гледаме. Ние просто правим километри. То е нормално, като съм заобиколил 200 км, съм справил на 3-4 места да спя, защото не обичам да карам през нощта, защото е така, като съм на сингъл и като влизат коли, като искат и места, някакво много скучно, като манцепът. И затова и нормално да имам закъснение 7-8, даже повече часа. В момента жулим камиончето с 130. Не знам, друга камион сигурно ще бъде вълва, въпреки че сканията много върви и не ми се разделя с нея, ама както казах, малко ми доскучава и тъмън да е малко по-разнообразно за вас, тези, които гледат. За новите в канала, които гледат и виждат само този епизод, ако им е горе-долу интересен, мога прегледат и другите епизоди или като цяло другите ми клипове. Мисля, че нещо интересно се намери за тях и смятам, че клиповете ми като за аматьор, който снима от 6 месеца постоянно, не са чак толкова зле. Ето! Глупак ли е? Вижте го отпред. Ето там онзи отпред, глупак ли е? Е така стават и реалните верижни катастрофи. Отиваме до Венеция. Айде, 150 км останаха. Дах 24 800, там 30 и няколко за ремонт на камиона. Вече с новащата, както видяхте.
Чувам се доста силно, убеден съм, но аз предпочитам такива клипове. Има клипове, в които почнат здравейте хора. И това не се чува абсолютно нищо, ама абсолютно нищо. Надул съм си звука на до край, като са познали някоя музика и то абсолютно нищо няма. Нарочно дойдохме в това ред, защото ето тук е за товарните, по принцип. Така, то винаги мина малко вдясно, защото бариерата е да мога да изпревара малко. Последно ме трябва да има един, да. Малко камерата. Така мисля, че е добре камерата, не знам. Няма абсолютно никаква представа как се виждам, как ме виждате в момента. Така. 130 км остават, докато закараме 11 на резервуар. Доста е голям между другото. Сигурно съдържи газ в него. Предполагам, то друго. Нямам представа какво му държат в него. Стаята ми взял, съм рисурал дрехи, ама това не трябва да притеснява изобщо. Така малко да се шпия. Така. Еха, пада ми шишето, хора. Опа. Дигнахме шишето. И продължаваме 112 км път. Той път сигурно няма да паркирам пред вас, защото клипа не знае колко време остава, докато Бандикам ми каже, че трябва да купя тъпата програма и тогава ще стане тъпо. Сигурно. Така. Нещо друго относно канала не зная. Са от телефона. Опа. От телефона само да го... Абе, ей, Лайнар! Е бати Лайново за хора. Другия просто, че аз карам като идиот без ръце, докато си таком телефона. Значи на телефона аз само го включа. Да, включа съм. Ще трябва да си изтре повечето неща, защото съм задръстил всичко. Защото още няма екшен камерата, а до морето едва ли ще трябва да си, че мога да си взема, защото аз съм на море след 5 дена. И там сигурно ще има нещо като влогове, из хотела, през деня. Влоговете ще бъдат на части. Ще бъдат сигурно създадени на телефона ми с една програма, след което ще бъдат качени на лаптопа. Оттам ще бъдат прехвърлени на флашка, после се обработват още. И така, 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 хиляда неща, ама влогове предполагам, че ще има. Или поне там едно обиколка из хотела да видите какво представлява. Аз нямам много батерия, ако видите 3-4%. Така. iPhone-ите, моя петица и единственото, което искам да кажа тъпо за него е, че най-много това, което не харесвам в него е батерията. Защото батерията им е адски малко и тук пром някакъв шофирувак. Даже кажа колко памет имам свободна, която няма да стигна със сигурност. Свободната ми памет е 3,8 гигабайта, което е прекалено малко. Така че ще изтрия KRX Drift Racing, Drive Ahead, Planet Vizor Zombies 2, олеле, еми като блея, ще трябва да изтрия, Slow Motion програми има много, ще трябва да изтрия няколко неща, даже сега тук съм си изтеглил и приложението на GoPro, сега ще го покажа, така, айде, ето го тук, приложението на GoPro, за да мога като си взема камерата да я свържа към телефона. А като цяло много приложения имам, които ще ми бъдат излишни, след което си пречиста телефона. Добре, скоро ми съм върна фабричните настройки и да, изтревах отбивката. Но ще идеме с това. Чудо. Така става, като си гледаш телефона. Да, ще трябва малко да почистя. По този телефон.